двете картечници отпред. О, откъс скача! Штоинг! Към мога даже да се набенеме малко с краповица и така. Еджия, вуаля! О, не, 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 падам! Тук стана тежък штоинг. Ако искате да видите как ще се представи тази тежка скамазия в тежка битка, искам да приплеснете лайк бутона още сега и така, да му направите и така. Штоинг, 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 штоинг. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод SKAMAS, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на... Днес играем нещо ново. Днес играем Crossout. Това трябва да го превърна в поредица направо. Просто играта е толкова яка за това, което е. Между другото е безплатно, така че има линкерионите долу в описанието. Направете една штойня. Е така тежко. И ако играта наистина ви хареса, штойнете този лайк бутон. Също така ми напишете долу коментар, защо ви харесва играта. И кой знае, може би ще има поредица. Но, нека ви обясня какво е Crossout. Crossout е PvP игра, в която ние сме въоръжени с този... тежко, тежко брониран пикап, снабден с две картечници, доста ръждица и тук отзаде има едно газово и така. Просто гъщицата трябва да си има, 70 стинки в джоба и така. Штоинг? Не, шегувам се, това не е газ, това предполагаме някаква машина, нещо скамазно, не знае. Ще разберем какво е. С това нещо започваме ето тук и постепенно отключваме всякакви апгрейди за него, като например различни брони, различни картечници и всичко останало. Тъп, доколкото разбрах, може цялата кола да се премоделира, да се слагат всички неща, където ги искаме и това е мега яко. Но с тия сме говорили, нека директно се впуснем в битка. Окей, току-що влязох в някакъв матч и ето е нашата колица. И тук има други от нашия отбор, като че ли изглежда, че всички сме с еднакви коли. Между другото ми е интересно как се стреля с това нещо. Аха, да, все пак има някакъв спре патърн, което е интересно. Това нещо може би ще се окаже доста по-добро, отколкото си го представях. Опа, тук има някой дет напуца тежко. О, ле. Това не ми хареса. Къв си ти? Скамазнякис! Долнякис, скамазнякис! Нека ги преплеснем всичките. О! Той е тежко модифициран. Шарен, ела тук. Време е да го пуцаме така. Тежко. Запалихме го, найс! Гръмнахме го. Ха-ха, ще гориш. От моето... Бронко. Къде е този другия скамаз? Оп, там идва някакъв друг. Найс. Влязохме с тежък кил асист. И това между другото се управлява много яко. За подобен тип игричка това се усеща много яко. Усеща се малко като някакви мини картовици. Та, виждаме, че и задните ни колела заиват леко сякаш. А, не. Не заиват задните колела. Дивят. Та, това е нашата първа победа. Доста бързо ги приплеснахме. Което е нормално, защото вижте какви сме слаби. Буквално ни трябват не повече от 20-30 попадения, за да взривим едно такова нещо. Добре, да спечелихме разни неща. Имаме Heavy Clouds. Добре, нека се върнем в гаража и да видим какво е Heavy Clouds. Предполагам с това нещо ще може да бойлисаме нашата джипара. Но сега въпросът ми е, откъде модифицираме самото нещо? А, тук има някакви фекшени работи. Та между другото забравих да кажа, тази игричка е подобна на World of Tanks, на War Thunder и другата игра с корабите, каква беше точно. Но играта е направена по абсолютно същия енджин и това е много яко. Та не мога да открия откъде си модифицираме количето, но... Ааа, ето тук идва на manufacturing. Аха, ясно, добре, тук имаме някакъв workbench, окей, нека го ренднем, нека цъкаме разни работи да видим какво ще стане. Тук имаме разни спецификации на тази картечница, 240 power score. О, между другото, има и маса. Ха, това е много интересно. Значи, предполагам, когато се направи някакъв супер тежък кораб, той ще е, да, ще е бамен, ще ми трябва по-мощен двигател. Това е много яко, че имам подобни апгрейди. Аха, та трябва да цъкнем ето тук на билд и да видим какво ще стане. Do you really want to produce this item? Окей. Нека се направим картечница, тежка картяга. И да видим какво ще направи тя. Еджия, вуаля! Тежка картечница. Energy Drain, две точки, окей, тук има някакви скамази, които аз не разбирам. Дай ми сега какво може да направим с това нещо. Може ли да трейднем? Да го трейднем?
Или да се го сложим на нашата джипара? Ха! Ти да видиш, тук има някакви тежки скамази, някакви допълнително бронирани колички и работи. Вау, това има някакви тежки ножаги отпреде. С това нещо предпом трябва да се блъснеш директно в някой и да стане скамазия. Штуйня. Така, да го разфасуваме буквално. Тук има още някаква апгрейдната версия с някакви странни гуми и всякакви такива неща. Вижте какво е станало с този Ford Transit или по-скоро газела. Станала е тежка щуня. Добре, сега когато направихме самата картечница, нека да дойдем тук, да цъкнем тап и да я сложим на нашата колица. И вече имаме три картечници. Вуаля! И имаме разни работи. What? Добре, имаме скраповица. Нека вземем скраповицата. И да видим какво друго може да направим по нашата кола. Тук имаме разни раути. О! Не! Не исках да те свалям! Окей. Това нещо. Ясно, ясно. Може да сваляме всичко, може да го сваляме след това. Това е яко. Може да справим DIY weight reduction и така. Мога да сложа камника и тук е така, штоинг. Допълнителна защита на двигателя. Но не, шегувам се, разбира се. Нека да си сложим това, където му беше мястото. Да дойдем и тук така, штоинг. И ела тук, така. Може би ако се дигнем, имаме други фреймовици. Тоест ако вземем това нещо, ние може да го сложим тук отзад. И може да си доразширим нашата колица по някакъв начин, предполагам. Или да го сложим отпред това нещо. Дойдем и така, штоинг. И в момента имаме нещо като булбар. Директно може да блъскаме колите пред нас. Добре, това е много интересно. Само че мога да го сложа наистина по този начин. О да, защо пък да не мога? Ето ни, така. Това е много яко. Просто нямам търпение да се поразвием още малко в играта. Да си блъдисаме колицата в някакъв цвят. И да я въоръжим тежко, тежко, тежко. Да. Нека да излезем и да преплеснем още хора, за да отключим още неща. Окей, време е следващата битка и този път сме на малко по-различен мап и вече имаме три картечници, колко яко е това. Нека да видим кой ще преплеснем. О, той е зелен. Нека следваме зеления. Зеления е по-добър от останалите. Зеления поне няма да изгния и така напълно като нашите ръждиви банги. Къде са враговете? Искам да преплесваме хора. О, вижте го това. Скамаза с скамаз, къде си е сложил картечниците? О, не, брат, само не се блъскай в мене. Ле-ле-ле. То тежко, тежко ме трясна. Право си ме разгуби. Добре, вървим в конвоя от трема, което е интересно. Поне защитаваме. О, не, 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 не. Това не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва. Той е тежко брониран. Той е тежко, тежко брониран. Пуцайте. О, ето така се прави кил асист. Тежко, тежко взривен. И там горе има още един. Който сега ще попуцаме. Трябва да презареждаме самите картечници. Добре, това е интересно. Още един kill assist. Найс, найс, найс. Сега може да пречакаме някой директно да му скочим на бой. Но този между другото беше направил нещо много интересно. Как си беше сложил двете картечници отпред. О, тук скача! Штоинг! Тежко се забихме. Предполагам, когато сме с по-широки гуми, няма да се забиваме така. Някакви от тези меките. Предполагам, те стават и за вода. О, какво се чува тук? Чува се някаква тежка штуйня. О, не, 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 падам! Тук стана тежък штуинг. Добре, трябва да натиснем R, за да се обърнем. Добре, окей. Това е яко между другото. Може да си сложим някаква рампа отпред и чисто и просто да обръщаме противниковите колеци. Така да става тежка штуйня. Някакви сирени вият. Не зная откъде се чува това нещо. Но ми се струва, че трябва да отидем на някакво друго място. О да, определено трябва да отидем на някакво друго място. Нека си отворим картата. Има ли карта? М, тап. Аха! Добре! Когато си отворим картата, печелим. Или пък не. Имаме бонус радио. Това е найс. Имаме допълнителни 17 скарпенионета. Супер. Нека си ги вземем. О, то го взривихме директно. Без да питаме. Първо взривяваме, после задаваме въпроси. Ето така се прави.
Добре, нека следваме този. О, сега ще гърмиш. Ще гърмиш! Ще гърмиш! Не върху нас! Добре, взехме тежък kill assist и то беше взривен и той. Просто доминираме тази игра. Никой дори не успял да ме пипне. Последните някои игри. Ето ги, просто е така. Штоинг! Тежка kill assist-овица. И тук има някаква флеровица. Аха. Предполагам, това е някакъв чекпоинт, който ние трябва да завладеем по някакъв начин. И ме е интересно дали има само картечници. Не мисля, че има само картечници, мисля, че има и уредия. Представете ли, слагаме си едно тежко 120 мм уредие и така е штоинг! И изриваме коли. Та, това са явно някакви по-бейсик мисии от самото начало, защото има само един чекпоинт, който завладеем. Побеждаваме. И ето ни тук отново на различен мап. О, да, това определено е различен мап. Ще я да кажа, че това е мапа, който играхме от самото начало, но не. Това е различен мап. Елате насам. Зелен върви пред мен. Зелен върви пред мен. То има фюел барел, между другото. Е тази апгрейдня, която получихме преди малко. Това е интересно. О, ето като скамас. Елатка, елатка. Бой за теб, бой за теб. Не, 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 това не ми харесва. Бам! Ето така се взривяват коли, дами и господа. О, това не ми харесва, ама изобщо не ми харесва. Нека дойдем тук за тето това скамас. И да го повзривим предлагам аз. Ето така, штоинг! Сега, кила си стовицата. И време е да разгубим тези приятели тук. Бой за теб, бой за теб! Тежък бой за теб, ето така, штоинг! А, това между другото да не са някакви тежки ботовици. Да не би да играе срещу ботовици. Защото те наистина се сривяват малко лесно. Сравнение с нас. Не, брат, само не гърмиш до мене. Окей. Гръмна до мене, но проблеми няма. Тежко го приплеснахме. Аха, това е карджак. Значи това е нещо, което имаме отзад. Аха, ясно, интересно. О, това е яко изглеждаш мап с тези сателити в далечината. Това е някаква тежка Fallout тематика. Това ме е кеф между другото и този път ние трябва да си защитаваме чекпоинта, предполагам. Така мога даже да си набереме малко скраповица и така. Да направим штоинг. Откъде да се промуша? Нека минем от ето така. Аха, ето ги, скамазите. Не, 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 само няма да ма стреляш, брат. Това не ми харесва. Добре, направихме някакъв kill assist. Оооо, той е тежък. Той е, добре, не чак толкова тежък, ние буквално го разгубихме. Айде, време е да правиш бум, е така, тежко, штоинг. И да догоним този Джейкъб. Е така, штоинг за теб, штоинг за теб. И директно го размазахме, само че гръмна върху това нашия. Леко е така стана и штоинг ня. Къде сте, гадни скамази? Мисля, че преплеснахме почти всички. О, не, тук в ляво мисля, че има човеци. Нека видим дали е така. Не, движа се в другата посока. Между другото, ръчната се усеща супер яко. Ето така се побеждава. Ооо, има някакви апгрейди между другото. Оу, шит, инженерс. Not just missions, remains and finishing. We also let you build new powers from scrap using our benches. Аха. Значи може да си правим нови части от скраповицата. Мхм. Та нека видим какви неща имаме в момента. Има някакви тежки бойци, които... Аха. Ето имаме зелено. Може да си бойцаме колицата в зелено. Това е много найс. Е така, зелена колица. Штоинг. Може да си бойцаме даже и джантите зелени. Ето това е. А може ли да бойдисаме... Ооо... Нека направим всичко в зелено, е така. Штоинг, штоинг, штоинг. Мхм. Може би дори и картечниците. Да, нека направим всичко в зелено. Е така. И другото нещо, което забелязах е, че имаме fuel barrel, който може да сложим ето тук отзад. Не знае за какво ще ни помогне той. Нека сложим е така. Нецентрирано. И какво правим с този метал? Аха, тук си купуваме метал, ясно, сел. Нека продадем този или не. Нека не бързаме да продаваме металовицата. Та, може да сложим радио някъде, е така, штоинг.
и да сложим това нещо. Ако то застане. Дали застане? Друг въпрос. Застани, Плокс! Аха. Добре, явно не може да... О, не, не, не! Какво става с моите колечи? Не, това не ми харесва. Това изобщо не ми харесва. Какво се случи в момента? Останахме без тежки, тежки панели. Ето тук отзад. Ле-ле-ле-ле. Тук стана штоинг. Тук стана тежък, тежък штоинг. Ле-ле-ле-ле. Добре, нека от... Упс! Добре... Мисля, че направих нещо, което не трябваше. О, what? What? Моля? Никой не ми каза, че има чак такива неща. Вижте колко яко изглежда това нещо с гигантската картечница. Тук има даже същински танкенионета. С уръдия и всичко. Ле-ле-ле. Тази игра е много скамазна. Между другото, не бих отказал едно такова нещо. Изглежда много-много яко. Като всички неща. Като всички кулечета в тази игра. Това има някакъв ракетен двигател? А не. Не е ракетен двигател. Не знам. Всичките тези скамази изглеждат супер яко и нямам търпение да ги отключим и да се поиграем с тях. Но нашия зелен скамазомобил стана така тежко-тежко усъкатен. Тук имаме някакви работи Weapon Radiator. Това нека си го купим, защото това ще ни спаси в някои ситуации, в които оръжията ни прегреят и нямаме с какво да пуцаме. Какво има тук? Има някакви интересни гуми. Та, нека си купим примерно 4 от ето тези. И ордер! Мисля, че дадох прекалено много пари за гуми, но ще видим дали това е така. Окей, вече се намираме на билд секцията и нека видим какво може да направим. Та имаме ето тази скамазия, която в момента не може да използваме, защото трябва да махнем ето тази. Добре, та за целта какво правим? Предполагам, цъкаме на ето тази картечница, я местим някъде назад, заедно с останалата. И може би ето тази. Нека направим ето така штоинг, да махнем ето тази предната част и... Аха, та трябва да я разкараме тотално така ли? Добре. И сега предполагам, когато дойде место тук, може да сложим место това нещо. Ха-ха-ха, колко яко е това. Та някакво тежко ваг бъги имаме тук. Добре, нека вземем картечниците и да сложим примерно две от двата края. Е така, една тук, да кажем штоинг. И другата, ето тук така. А, не може да се съберат на покрива, демет! Демет! Не, това не ми харесва. Добре, може би ако ги сложим ето така. Окей, нямаше как по друг начин, затова ги сложих ето така. И тук може да сложим ето тази средната отгоре. Как изглежда това? Изглежда интересно, изглежда много, много найс. И сега тук по средата може да поместим всичко останало. Като например, ето това голямото Avenger. What? Никой не ми каза, че... Това е адски, адски огромно. Целта ще трябва да преместим, предполагам, някои неща, като ето този fuel tank. Е това нещо тук, ще трябва да го завъртим по някакъв начин, предполагам. Нека сложим и така штоинг. Е това радио нещо. Или всъщност, преместим това нещо надолу, за да е малко по-защитено. Мали как да стане това? О да, може. Може да го преместим по-надолу. Малко по-насам, по някакъв начин. Nope, не можем. Добре, нека направим същата скамазия и със това. И ще сложим самото... О, не! Не искам да те мести теб. Самото радио ще го сложим така, хоризонтално. Нема штоинг. Това е най-нелепо изглеждащото радио. Окей, това тук не ми харесва изобщо. Как в идеалите не може да се закрепим колелата? Всъщност, можем, но най-вероятно ще стане тежка штоиня. Добре, нека видим дали може да сложим сегашните тежки-тежки гуми. Ле-ле-ле-ле, това е толкова... Това е толкова грамадна гума. Добре, нека махнем сегашните и да видим дали наистина може да поберем тези огромните гумовици. На целата ги вземаме така штоинг и слагаме теб, примерно ето тук. И мисля, че някъде да сложим задната. Това не ми харесва, ама изобщо.
Добре, нека те дигнем така отново. И това мисля, че беше всичкото. Всъщност, може да сложим тук самия радиатор. По някакъв начин предполагам. Нека го завъртим и така, штоинг. И да го сложим примерно така. Или пък не. Е така. Да. Това нещо изглежда адски странно в момента, между другото. Просто погледнете го. Това е штойня. Пълна штойня. Та, всъщност, нека сложим едно оръжие и ето тук отзад. Да имаме за всеки случай. Така, може да сложим и тук отгоре. Штойнг. О, не. О, не, защо? Защо не става? Не. Не може да сложим още едно оръжие. Мамка. Мисля, че нямаме достатъчно силна електрическа система, която да го поддържа. Е, жалко. Добре, та нека ни кажете изглежда всъщност сиво. Дали искам да направя самата штойня сива? Сега ще разберем. Може да оставим примерно самото шаси и оръжията зелени. Mm-hmm. Това изглежда интересно. И примерно ако сложим зелени колела. Е така, штойнг. Дали това ще изглежда... О да, това изглежда като пропър скъмъс мобил. Нямам достатъчно скрапенион, с който да си направя части за самото шаси. Което е тъжно, но тук между другото има различен екзибишън. И разни штойни. Ха, това е много интересно. Та, нека да направим едно тест драйверионе с това нещо и вижте го колко много се клати. Но пък, честно казано, се управлява интересно. Единственият недостатък, така като гледаме, е, че самото нещо е тук, самите уръдия, които са на покрива, не могат да се въртят достатъчно бързо. И задницата ни е адски незащитена. Но това те първо ще го оправим, когато отключим разни панелни чаркове, с които да штойнгваме. Но като цяло... О, о! Не, това... това не ми хареса изобщо. Гато... Ле-ле-ле-ле. Може да се обърнем, когато използваме ръчната. Това не ми харесва, ама изобщо. Ако искате да видите как ще се представи тази тежка скамазия в бой, в тежка битка, искам да приплеснете лайк бутона още сега и така, да му направите штойн! И така, штойн! И също така да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път за още много скамазии. Чао!